Здравейте, приятели! Във връзка с ситуацията, която се развива напоследък и по молба на един мой много близък приятел, няма да му крия името, Людмил Дренски или Лил Аватар, той ме така прикани да направя нещо в тези дни, в когато всички сме си вкъщи и всеки има нужда от някакъв вид подкрепа и усещане, че за цялост, че всички сме заедно, че сме едно цяло. Стартирам тази инициатива 1008 секунди с скрипа, в която ще си показваме няколко думи. Ще се радвам на ваши включвания, коментари, въпроси, споделяния, така че да направим такъв тип събитие по-живо. Ще пеем някой баджан, за да е по-забавно, и ще споделяме някоя мъдрост за този ден. И така, посланието за днеска е навътре. Като цяло, ние в днешно време, сега в този ден, сме се събрали в домовете си поради обстоятелствата и това е някакъв вид събиране навътре, навътре към нашите семейства, но има и още по-навътре. И това е навътре към нашите сърца, навътре към този, който е притежателя на сърцата, и това е Върховния Бог. Така че най-добрият миг и най-добрият момент да се сетим за Бог, именно в такива мигове. Сега всеки от нас има доста свободно време, предполагам, което може да посвети на неща, които преди това не е успял да посвети. Затова е много подходящ момент да отделим малко повече време за нашата духовна практика или за някаква духовна практика, нали, ако нямаме такава, то да намериме, да потърсим такава духовна практика, и съответно да направим тази връзка с Бога в нашето сърце. За тази цел съм ви подготвил една песен, която се казва Jeev Jago, която се пее именно за това, как ние трябва да се събудим и да призовем Бога в нашето сърце и нашето сърце да запее. Така, приятно слушане. Ще пеем с мриданга. Jeev Jago, Jeev Jago, Gora Chandra. Oh.
И така, скъпи приятели, тази песен низове е: събудете се, събудете се, заспали души, защото ние спим по цял ден. Сега в тези почивни дни всички сме заспали. Затова трябва да се събудим. Така, колко дълго ще спиме в това състояние? В скута на вещицата Майя, пред телевизора и глупостите, които бълват оттам. Затова е време да се събудим. И какво ще се случи? Забравили сте пътя на преданото служене и сте се загубили в света на раждането и смъртта. Загубили сме се. Наистина, забравили сме, че трябва да служиме на другите около нас. Да помагаме на хората, на ближните. Да не се страхуваме, да не се паникьосваме, а да помагаме. Който има нужда от помощ, сега е момента да покажем нашето силно желание за помощ. И така, Бог се спуска, за да ни спаси. И Той е нашия най-добър приятел. Това се пее в тази песен. Той е нашият най-близък. Донесъл е нашето лекарство. Ама не лекарството само срещу коронавируса, който всички чакат сега да се появи това специално лекарство. Всички са се събрали да правят някакви страшни неща, за да го измислят това лекарство. Не, той друго лекарство си ни как кажа, носи. Бог ни носи лекарството, с което да пречисти нашето съзнание, защото когато нашето съзнание се пречисти, по естествен начин нашата имунна система ще се издигне и няма ни вирус, ни мирус, няма нищо да може да ни закачи и да ни притесни. Да. Така, ние ще се излечим от болестта на илюзията и от всички болести и страдания. Както знаете, във ведите се казва, че има три неща, четири неща, които носят нещастие на човек. Болестите, раждането, смъртта. Нали така беше? Да? Болестите, раждането, смъртта. Нали? Да. Така. И така, вземете тази маха мантра. Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе. И благодарение на това свято име, тази прекрасна мантра, тази красива звукова вибрация, ние ще можем да излекуваме съзнанието си. Така че, пожелавам ви, отделете повече време за мантруване тези дни. Това ще е хубаво, заедно с другите неща, които си правите. Това много ще помогне. Ето, имах един приятел, днеска се чух с него. Човекът обикаля по цял ден терасата в кръгче. Свещичка е сложил по средата на терасата и обикаля, обикаля, така обикаля, цял ден обикаля, цял ден, цяла нощ, чак вечерта ми се обади да каже, да знаеш, почти дупка се е пробила долу, ще падна при магазина за колелата. Така че, пожелавам ви, вие да усетите силата на святото име, Бог да е с вас и който има нужда да му бъде помогнато, да му се помогне. До нови срещи, утре отново в 7.